Следващите ми гости са Боян Иванчовски и познатия ви мой колега инженер Иван Кирмин. И този път ви поканих за нещо доста сериозно. А то е да отдадем почита си към един невероятен творец, невероятен човек, който изпратихме физически, но духом и в сърцата ни ще остане светла му памет на Михаил Белчев. Да разкажа една история, как то остава в сърцата ни. Иване, давам ти думата. Преди няколко месеца се събрахме заедно. Боян свирише една песен. Давам ти думата, продължи. Събрахме се, нещо си говорехме в офиса и Боян седна на пианото и почна да пее. И по едно време гледам, че ти нещо заигра с телефона. А Боян пееше песента, която ще чуем. Да. В памет на Мишо Белчев, една негова песен. Да, и... Вие пееше от сърце, както ти да свириш си на пианото. Я пееш, аз набрах телефона. Бях впечатлен. Ще впечатлим и зрителите, защото това е сериозно, което направи. Набрах светла му памет Мишо Белчев, тигна и пуснах да чуя и му казах: Мишо, виж какво става. Браво, как си? Не съм много добре. Митко, но ти благодаря. Казах: млад човек я пее, виж как вълнуваш младите хора. Когато я направим, ще ти я пуснем вече както трябва. Разрешаваш ли, Боян, да я пее? Разбира се. И след това мина време, направихте аранжимент, то е нов аранжимент. Да, ние искахме точно това, че първо да тренира малко повече, да е по-уверен в... защото това пеенето не е толкова лесно, както изглежда по това, но нека той разкаже откъде тази песен я харесва, цялата история. Скоро, докато бяхме на почивка бяхме и на моите родители, кума, той е голям фен на Мишо Белчев и много държеше да изсвири там една жена в един хотел на пианото. Точно тази песен "Не устарява любов". И аз бях супер впечатлен, много ми хареса и вече след това с Ванката започнахме да я свириме. Мислихме някакъв аранжимент и вече докато беше в процес, шкумбата чу, нали, това нещо, нашият резултат до някаква степен. И и много искахме Мишо Белчев да я чуе, но за първи път я изпях на миналия ден, преди да почине, на майка ми на юбилей. Тя направи 50 години и я изпях пред всичките гости и той на следващия ден почина. Аз предлагам в негова памет да изпълниш тази песен и тук в студиото. Да. Не устарява и любов в телата ни топли слети. Ах, неуверена нежност още очите ни свети. И подозрително блясват шпаги от минали страсти. Звънна решителна битка за невъзможното щастие. Не устарява и любов, толкова страшна и дълга. Опроверганото време ляга унилна хълбок. Нека света й да гризеш на надеждата острият залък. Късно е вече да спреш, рано е да се прощаваш. Не устарявай любов, чуваш ли, много те моля. Кой те гримира така, тази изтъркана роля? Кой в този смешен костюм глупаво те облакал? Всичко е само игра, всичко
Всичко е само спектакъл. Не устарявай любов, толкова страшна и дълга. Опроверганото време ляга унило на хълбок. Нека в света й да гризеш на надеждата острият залък. Късно е вече да спреш, рано е да се прощаваш. Не устарявай любов, чуваш ли, много те моля. Кой те гримира така в тази изтъркана роля? Кой в този смешен костюм глупаво е облакал? Всичко е само игра, всичко е само спектакъл. Не устарявай любов, ето завесата пада. Кратък поклон и тръгни, гола, нахална и млада. С ногти зъби до край, своята чест отстоявай. Не устарявай любов, моля те, не устарявай. С ногти зъби до край, своята чест отстоявай. Не устарявай любов, моля те, не устарявай. Бояне, как ти дойде на тебе точно тая песен? Затова не сме си говорили, нямахме време. Аз просто, когато почина Мишо, светла му памет, звъннах на Иван и казах, него го няма. Какво те подтикна, млад човек си, да си седнеш да избереш тая песен, защото това доказва, че един творец винаги остава жив, според мен. И то те първеше. И сякаш песента не остарява и любов, а Мишо Белчев няма да остаре. Той никога няма никога няма да устаре. Тя е супер лирична и няма как просто да я подминеш така с лека ръка. Аз само като я чух, вече знаех, че това ще бъде една от моите любими песни. Което ще си остане. Която ще остане завинаги така в сърцето ми. Много ме докосна, много силна песен просто. И така с много чувство и емоция с Ванката направихме този аранжимент. И силно се надявам на хората да им хареса, но най-много ме яд, че Мишо Белчев не можа да я чуе. Аз даже предлагам, сега се сещам в студиото, да направим нещо ние, приятелите, които се познаваме. Да направим едно видео с китаристи. Аз съм предложил на мои приятели, Иван, да направим една, като за прощално, нали, един видеоклип такъв с тази песен. Да. Той има невероятни песни. Даже тук е един от колегите оператори в студиото, Иванича, мисля, е участвал в записа на оная песен. Моля? Булеварда. Булеварда, да. И нея има вече. Нея пя Мишо Белчев. Защо да не направим няколко негови песни в негова памет тук? Абсолютно можем да ги направим. Можем, да. Аз тук мога ритъм китара да свира. Един приятел друг свири на солото. Да, той си прави солата. Добре, това ще го решим. Да, има. Но, в смисъл тук в цялата работа, кой ще свири на китарата, не е толкова важно, защото интересното е на мен много. И аз да кажа, значи, когато той каза, нали, също ми беше странно, че млад човек като Боян харесва, нали, стара песен. И той като я запя, аз усетих, че смисъл в много му отива на неговия глас. Просто много красиво се получава. И в това изпълнение всъщност най-интересното е Боян как я прави песента с неговия глас. Да.
в смисъл за китаристи, нали, всеки деца казва. Но то ще стане интересно наистина да се види как става. А ние с Боян по принцип, защото така си свириме в моя офис, неговия офис. Това е голям. Музиката е много, за мен е много сериозен начин да си починеш и да релаксираш. Просто може би най-добрия. Дори примерно едни такива 10 минути по време на работа да спреш да посвириш е много... Пак не сме си говорили, аз се виждаме. Каква музика харесваш ти? Аз съм си рокаджия. От всякъде рок, блуз. Естрадата също много ми харесва, българската естрада. Не случайно се насочи и към нашата песен. Ние всъщност имаме с Ванката още различни проекти. Ние ще поговорим, когато се осъществят предварително. Чакаме до месец някъде да имаме нещо наше. Да. Но тъй като ние по принцип не сме професионалисти, имаме достатъчно, сме ангажирани с професиите. В професиите си. И стават по-бавно работа. По-бавно стават нещата. Ще се радвам да направим. Но пък го правим с огромно удоволствие, така да се каже. Сега ви връщам в сериозните неща. Боян знае. Ще ми гостувате на 27 април. Ще излъчим това, което Бот Репортер. Връщам ви в другата. Другите ми гости, които пристигате вие двамата с нашия общ приятел. Какво подготвихте, което мога дай Боже, да е помогнало в изборите за изказванията на кандидат-депутатите? Ние ще говорим надълго и на широко, ще покажем и програмата. Ние правим различни агенти такива с изкуствен интелект, така се наричат. Това са допълнителни програми, които използват изкуствен интелект, но направихме нещо, което, примерно, изкуствен интелект сравнява програмите на различните партии и може много бързо да покаже и като зададеш въпрос, може да ти отговори какво би следвало да отговори активист на дадена партия спрямо програмата им. Тоест много бързо човек да се ориентира кой за какво се бори. Предоставихме го, не знам кой ще го е видим ползвал. резултата, когато ми гостувате. Да, идеята е в това, че и граждани, и самите политици могат да се ориентират, защото те програмите са много големи и не е толкова лесно да запомниш и на собствената си партия по всичките. Не всеки е специалист, хората не са специалисти по всичко и може да види в другите области какво да се ползва. Но основно следващия, тогава ще говорим следващия път за български изкуствен интелект. Една положителна такава тема за нашия нещо, българския. което се е подобрило. За това как може да се използва и така нататък. Относно примерно, защото говорим и за изкуствен интелект, технологии, в последно време като че ли има отрезвяване, че творчеството все пак трябва да остане истинско към хората, защото се напълни много с един термин е junk music. Всеки може в момента да отиде да зададе на изкуствен интелект да му направи някаква музика. И в момента се пълни света но тя е посредствена. В смисъл, генерираната изцяло от изкуствен интелект. Бездушна такава. Бездушна, губи се. Значи да помага. Той изкуствен интелект има внедрен в технологията, които се прави музика професионално, още не от сега, от преди години. И това е много хубаво да се ползва с цел да стане по-добро качеството, да подпомогне човека. Но твореца, идеята трябва да дойде, първо, че трябва да дойде от човека идеята за музиката и второ, трябва да има жив изпълнител. В смисъл, предаването на емоция на цялата музика, то не е... Ако липсват хората, то се получава нещо, аз не знам как да го определя, защото има нещо извън
Малко като на Луидио Финес крилце или кълка. Да, дето... Той е кокошка, но не става за ядене, ни... Да. Нали, да извиняйте, че по такъв просташки начин го Ами сравнявам. има... Изкуствено, а не е истина. Изкуствено и ние сме се... Нали, това си ми говорим с Боян, нали, че каквото и да правим, трябва да има... Значи, може да ползваме за помощ изкуствен интелект. То може да има различен начин да го интегрираш в това, но той задължително трябва да бъде само като помощник и първо, че е задължително човек да пее. Значи това певец е 100% задължително да е човек и другото изпълнението, ако го изпълнява, както ти казваш, трябва да има китарист. Съвсем друго ще да бъде, нали смисъл сега той я пя. Да звучи... Ако ги има и китарите, особено ако ги чуеш наживо, вече възприятията са... Емоцията е друга. Емоцията е друга, да, и то всъщност в изкуството това е важното, да. Да, иначе машината може да направи нещо перфектно, супер перфектно, но то да не... може би точно там е проблема, че то е супер перфектно. Значи тук е много интересно, всъщност, на мен как да работя с изкуствен интелект. Някак си най-големите напътствия, още преди да почна да се занимавам с изкуствен интелект, ми ги е дал композитор. По съвсем друг повод. Аз имах една детска мечта, си направя там песни, нали, смисъл, така ученическа мечта и по едно време, преди няколко години, реших да направя мои песни. Няколко. И отидах при той един съсед на майка ми, Владо Джамбазов се казва, той е композитор, в смисъл истински композитор с консерватория и така нататък. И той се занимава и прави конкурси за музика, генерирана с софтуер. Не с изкуствен интелект, а с софтуер. Той ми даде няколко урока, каза ми какъв софтуер да ползвам, ние сега ползваме такъв с военни професионалисти, какъв ползват, как се прави, но аз като тръгнах да го правя, изведнъж му казвам, Владо, аз като тръгна да свира на китарата и я чувствам музиката, я слушам, знам какво трябва да има и от инструменти. В момента, в който седна на компютър и почна да работя с софтуера, и магията изчезва и всичко става много посредствено. Уж съм пак същия, уж мелодията моята е същата, но не се получава, в смисъл става нещо грозно, пошло, не пошло, ама посредствено. И той тогава ми каза, това е борбата между човека и машината. Ти, за да направиш нещо хубаво, трябва винаги да се наложиш над машината. Това е вечна борба между тебе и това. За да стане хубаво, човека трябва да се наложи. И всъщност това нещо се оказва, че основният принцип, като работиш с изкуствения интелект. Той даже в момента му каза, че това е принципа Man on the Top, който е правилният начин да работиш не да се оставиш на изкуствения интелект, той да води. Машината да работи за теб. А машината да работи за теб. Колкото и да е странно, има връзка специално при мен, между технологията и изкуството, защото наистина най-сериозното напътствие го е дал композитор. Нали? В един момент така се оказва. Така че... Благодаря ви. Аз отново светло памет на Мишо Белчев. Той ще бъде сред нас физически. Не. Те първо ще се събираме, ще пееме невероятните му песни. Аз ви благодаря и до следващия път ние ще се съберем, както дадохме дума. Благодаря и на Боян, и на Иван. И ти благодаря за това изпълнение от сърце. И аз благодаря. Благодаря.